И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм PandaBoy и днес снимам в един сервер, който е да кажа и днес ще направя ревю на този сервер. Ето си тук спамът. Ето го. Значи, това е спамът. Ето. Сега да почнем с варквот. Варквот enchant, мисля, че беше първия. Това е на варквот enchant, ето го. Това е, той не спама. Ето тук. Добре, значи следващия лар е event. Ами, късно и за какво говоря, че го дефакта. Сранката го че това е ларка, не тук се чествате там. Там е голямото. Там, това е ларк джумп. Сега следващия лар е ларк флут. Ларк флут, ето го. Че те тук те са трябвате. Това е тук, това е ларк флут. Следващия е джумп, да, джумп. Мисля, че той е последния, забравих. Не гледам много, това е ларк джумп, ето това. Така, първото, което ще видите и ще ви затруднете от това тук. Да, това. Да сме ясни. Е така, да скачате. Трябва да... Аз не мога да го мина, не знам, другите някои могат. Скачате така. Значи, скачате на високо и веднага идвате така, се извъртате и падате тук. Може после да попитам всеки, само той може. Или някой други. Следващия ларък е... И клетката, да. И това е последният ларк. Чи, добре, ето това е. Чи, ето така, лава, клетка не е голяма, ама нищо. Чи, лава така, всеки неща. Така. И сега е най-важното нещо, което, нали, тегли се томбола. Трябва да се абонирате, да харесате клипа. И ако сте се абонирали и харесали клипа, пишете се в коментарите името си в играта, влизате в сервера, IP-то ще е в описанието и който печели томболата, нали, става админ. Може да има и други. Админ соп, между другото, админ соп. Може и други, може и повече от един да бъде, само че ще бъде обикновен админ като мен. Ето, това исках да покажа. Значи, това исках да покажа. И също печели ето сет. Защото 4 цялото. Ето, напазахме на сърта, което се правите си на пауза да го видите. Печелите 27 златни ябълки и ето сила 2 и скорост 2 наушники. Това е. Това исках да ви кажа.